Разговарям с актрисата Яна Маринова, която на 19 септември ще гледаме на сцената на театър Дом паметник в моноспектакъла Куци ангели. Здравей, Яна! Много се радвам да чуя. Здравейте, Мадлен! Много благодаря за поканата. Защо се казва Куци ангели моноспектакъл? Това е първият въпрос, който ми хрумна да задам, като човек, който не го е гледал, на който предстои да го гледа. Куци ангели е книга, сборник от разкази и една пиеса на българският автор Владо Трифонов, който аз открих за себе си съвсем случайно. Попадна ми една книжка, роман. Казва се Суета, суета. Зачетох се, бяха ми я препоръчали и станах свидетел на необикновена история. Това е хипотетичен разговор в едно кафене между Иван Вразов, забележете, и Стоян Михайловски. Какво обсъждат те? Те обсъждат царска България, обсъждат Пенчо Славейков, неговото творчество, също така необикновената му любов с Мара Белчева, тогавашна жена на финансовия министър Христо Белчев, убийството на Христо Белчев и също така апетитът на цар Фердинанд към Мара Белчева, приемането и в царския двор, също така лобито, мога да го кажа с този термин, лобито на майката на Фердинанд за това Мара Белчева да бъде първа придворна дама. Тя, разбира се, се отказа от всички тези почести, защото става свидетел на интригите и на всичко, което представлява един царски двор и остава завинаги любимата и поддръжничката, една силна женска душа до Пенчо Славейков. Говорят си в този хипотетичен разговор, както си изразих, Иван Вазов и Стоян Михайловски си говорят и за изгонването на Пенчо Славейков от България, за това как го гонят от директор на библиотеката, след това от директор на Народния театър, след това новоназначения финансов министър Бобчев праща Пенчо Славейков, Викия Пенчо Славейков, на чиновническа работа на четвъртия етаж, там на някакво министерство или сграда, с думите да знае този Пенчо, всеки път като го повикам да слиза от четвъртия етаж до първия с куците си крака, за да си спомня той да знае и да си прави сметка дали пак ще говори такива неща на Славянския събор. Нали можете, Мадлен, да си представите как ми подейства, като токов удар ми подейства този роман, защото на всичкото отгоре завършва с това как един скандинавец иска да предложи творчеството на Пенчо Славейков, а по-специално Кръва или песни за Нобелова награда от България, идва въпросът защо него? Тогава разбира този скандинавец всъщност доста така парадоксалната душа на българския народ, който още приема с отворени обятия в същото време ти крои шапката и решава да го предложи за Нобелова награда сам, но Пенчо Славейков умира на езерото Комо и това не се и случва. Така че този роман Суета, суета просто ме остави без дъх и ме накара да потърся автора Владо Трифонов, тъй като за българската общество в Берлин имаше идея да четем актьори, които така се водим популярни имена, да четем текстове на съвременни автори. И аз питах, може ли да е Владо Трифонов? И получих отговора, разбира се. Намерих Владо Трифонов с въпрос дали бих могла да цитирам и да чета от неговата книга. Той ми даде съгласието си. И така се запознах всъщност за пръв път с автора на Куци ангели, с неговата книга, която няма как да ви разкажа за нея, по-добре да се прочете. Слушателите да се прочете, да намерите, да се купите и да видите какво вълшебство имат българските писатели. Тези, които наистина понякога остават непознати и неоценени, обаче си струват. Да. Разбира се, пиеста Куци ангели беше написана за мъж,
но след като вече се запознахме с Влади Трифонов и коментирахме дали не би искал нещо да направим заедно, той се съгласи да направи Коци Ангели идея да преобърне героя в жена. Така че така се роди Гуглето. Разкажи малко за твоята героиня в моноспектакъл Гуглето. Звучи интересно. В крайна сметка, Влада, когато видя моя характер, си казвам, защо да не я кръстим Яна? Яна Николова Гуглева. По паспорт Гуглето. Защото Гуглето е един персонаж, който така е нечуван по балканските ширини. Роден от мастител. Обаче с обут с вълнени чорапи, а не с лъскав латексов блестящ костюм, като на супергероите от комиксите. Истински български отмъстител, който е един Батман, само че Гуглето, който просто е решил да раздава правосъдие там, където то остава нераздадено, където престъпленията остават ненаказани. Съответно, когато тя набележи своите жертви или действия импулсивно и с Смит и Уесън в ръката ги стреля в капачките, не да ги убива в капачките, просто за да научат колко хубав е живота и че са Божии, и че няма нужда да газят пияни децата по улиците, и че няма нужда да крадат от народа, и че няма нужда да събират по 500 лева за венчавка и погребения, в същото време поповете да карат черни мерседеси. Така че Гуглето ги стреля в капачките своите жертви, които, както се изразих, са псевдополитици, псевдообщественици, псевдожурналисти. Така че, Мадлен, внимавайте, шегувам се, разбира се. Доста злободневни, актуални проблеми поставя две думи. Поставя именно две думи, но когато влезе в затвора, за да лежи за своите престъпления, Гуглето след това изобразява своите жертви на икони. Тя ги изографисва като икони, защото им е помогнала да възвисят душите си, да разберат правилно страданието, да се научат правилно да страдат, за да могат да се научат как да се радват, дори на малките простички неща, от които има достатъчно, ако хората се научим да се радваме на по-малко и на без да сме лакоми. Така че, да, това е Гуглето. Това е големите уроци, за които много хора все още не са дорасли, за съжаление. И ще щяхме да сме герои от пиеси, от филми. Точно така. Да. Вчера, или по-скоро, вчера и днес, ти беше в Панагюрище. Дори имаше едно много симпатично клипче от паметника. Разкажи ми как се чувстваш в Панагюрище, каква емоция така. За мен това място носи такава магия, такава енергия. Чувствам се просто, почвам, когато се кача по стълбите, имам чувство, че се изпълвам със силата на хората, които са живяли тогава. И си представям колко е било трудно петвековно иго да посмееш, да го отхвърлиш, да събудиш хората, да кажеш свобода или смърт, да хора, които са били с занаяти, с богатство, с къщи, с чердаци, с многолюдна челяд и вместо да се погрижат еднолично за всеки един от семейството си, те са хвърлили богатство и всичко, за да влязат в революционните комитети, за да станат един до друг и да освободят България. Тази история много, много ме вдъхновява, защото смятам, че в днешно време точно това е важното да се случи с всички нас. България от едно известно време, не говоря по малките градове, но хората започнаха да забогатяват, започнаха да се оформя нещо като средна класа, не толкова като интелигентност, колкото като възможности финансови. И смятам, че тези хора трябва да започнем да мислим повече за душата си, за съзнанието си, за това да направим децата си умни и с вяра в хората силни, да не се навеждат пред злото.
И наистина, наистина това да се разходя до момента за мен не е просто нещо. За мен е огромно. И емоцията ми беше наистина неподправена, защото точно Куци Ангели да играе в Панагюрище в новия театрален сезон, не знам какво повече мога да си пожелая. Защото Куци Ангели, както много от тази пиеса имам предвид, много от българските автори и произведенията ли, които в България не са били недостатъчно познати, недостатъчно оценени. Ето, ние си говорихме за Върхът на Малтица, за Кораба на Лиляна Михайлова, за Левски на Яна Язова, Соления залез, Война, трилогията Балкани на Яна Язова. Това са автори, които тя ги няма в учебниците. Кой знае? Кой знае, че трябва да чете Яна Язова? В учебниците по българска литература няма Яна Язова. Да. Аз смятам, че това трябва да е нашата библия. Не случайно в Европа Яна Язова е позната като създателката на романа, напомнящ библията за залеза на полумесеца и възкресението на кръста. Това говорят литературоведите в Европа за Яна Язова. Ние дори нямаме български учебник. Владо Трифонов е направил тези романи, за които казах, Суета и книгата Куци Ангели, с пиеса, която е разказ и една пиеса. И те са необикновен очерк на всичко, което се е случило в България резюме на това какъв е проблема ни в момента в България. Че не знаем по какъв начин да се защитим. Хем не трябва да се отговаря с зло, обърни другата буза. Хем в същото време не може да се защитиш. Не може някой да украде държавата, не може да за децата да няма детски градини, не може за възрастите да няма болници, не може хора да влизат в болница и да са третирани като по-ниско и от... Не животните, даже животните ги гледат повече. От най-нищо същество. Не може. И точно заради това трябва българският мъстители. Сега, ясно е, че Гуглето си е така една много комична, много комедийна, много лудичка героиня, която до такава степен докосва зрителят, че той през цялото време иска имам чувството, че зрителите, които са гледали Куци Ангели, имам чувство, че искат да дойдат и да я погалят. После са ми го казвали. Ма казват на ми, така ми се искаше просто е така да я гушна, да я погаля, защото толкова чист човек. Така че, да, малко се отнесох, но смятам, че тези произведения трябва да бъдат познати, трябва да се знаят, трябва да се говори за това и само по този начин ние ще можем да си връщаме съзнанието, дори през една черна комедия, каквато е Куци Ангели. На финала искам да те помоля да кажеш нещо на всички, които ни слушат в момента. Много благодаря, че сте запазили този град. Много благодаря на хората, които продължават да го обичат и които го носят в сърцето си, защото когато външен човек дойде, усеща тази енергия. Това е. Благодаря ви от сърце. Много благодаря за този разговор и пожелавам успех на моноспектакъла в Панагюрище.